Zăceați-te! Lătite apat! Lăline prigiorul! Lăline prigiorul! Haide că n-accidezi că prideco! Jorul morat se brат. Няма молец. Обаче не се дърпам много, явно ма кеф. Брата си се дърпам с те, ще ме хванеш! Я сам долегни въз него. Ще щупи въздуховода, Сватба има да право, Оставите ме да ги моля ви се, Абе, Дунка, толкова достатъчно ли ще държи, бе?